Как се чувстваше преди да влезеш в програмата? Нямах абсолютно никаква енергия. Постоянно бях изморена, недоспала, негативна, бях изключително демотивирана, нямах енергия за каквото и да било и също така си говорих лошо и не се чувствах добре в собственото си тяло, което пък съответно доведе до това да бъда изключително неуверена в себе си. А как се промени начинът, по който се чувстваш в тялото си след като започна? Чувствам се много уверена, енергична и свободна. Научих колко дисциплинирана и упорита мога да бъда и че добрите резултати се постигат чрез забавление. Освен, че съм станала много по-уверена в себе си, започнах да чувам нуждите на тялото си, да спазвам обещанията, които си давам към себе си. Също така и спрях да се интересувам от това какво ще кажат хората, какво си мислят те и така нататък. Какво би посъветвала човек, който се чуди дали да се присъедини? Бих му казала изобщо да не се колебае, да не се притеснява, да не го мисли толкова много, просто да действа. Това е най-важната стъпка – да започнеш.